започна с това, което ще се говорим, искам да задам така 2-3 контролни въпроса. Колко от вас всъщност са чували въобще думата QA? Вау, добре. Колко са писали код? Добре. Колко са го тествали този код? А колко от вас са тествали някога нечи друг код? Добре, супер. Колко от вас са пътували с метрото в София? Чудесно. Ами, съвсем накратко за мен, казвам се Петър Събев, занимавам се от 10 години с софтуерно тестване, бивш олимпиец съм по информатика и сега ще ви разкажа малко за професията QA и как така от бивш девелопър аз реших да се занимавам именно с софтуерно тестване. Това е Борислав. През март месец с него организирахме една конференция, която се нарича QA Challenge Accepted. Светлин Наков всъщност говореше на нея, сега аз реших да му върна жеста. Даже виждам тук сред хората, доста хора, които участваха в организацията на тази конференция. Преди 3-4 дни споделих на Боби за какво смятам да говоря. Той казва ми, човече, да разкажеш цяла професия за половин час, това е все едно да я разкажеш с метрото от Сердика до летището. И аз казах, ти знаеш, всъщност това не е никаква лоша идея. Така че почвам от метростанция Сердика. Имам да ви покажа няколко бъга в любими игри. Защо избрах игрите? Защото тук нещата са много видими, но в ежедневния софтуер бъговете не са по-малко, просто се виждат по малко по-скучен начин. Много въобще се забележат. Тая игра е знаете. Предполагам, Sims, Tomb Raider, началния екран. Това е GTA 5, ако решиш да крадеш кола, докато си на кола. Това е един дракон от Skyrim, който обаче е непрескорван от правилното място. Има, освен в игрите, нали, виждали сте, предполагам това нещо. Сайта на ЦСКА хакнат от Левски. Въобще, примери много, аз съм избрал 5 любими бъга, като начало. В затвора в Мичиган се пускат 23 тежко проявени затворници, между другото май до ден днешна са на свобода, поради софтуерен бъг. Иначе за ръвата, мисля, че ръководство въздушно движение или нещо от този род, да ръвата системата на Лос Анджелес имала проблема в софтуера в фърмуера на мрежовите карти и поради тази причина всички полети са свалени в рамките на 8 часа, докато се подмени целият хардуер. Това са 17 000 самолета и 8 часа никой не може да излети от щатите или пък да влезе в страната поради тази причина. Любим бък HealthCare.gov. Това е сайт на САЩ за здравеопазване. Никой не прави лоуд тестинг. Какво е лоуд тестинг, ще кажа след малко. Съответно, при стартирането на сайта той се сгромолясва с гръмни трясък и управянето му струва 600 милиона долара. От щатите се пренасяме в Париж, където пък преди няколко години системата, която следи за трафик нарушения, имала грешка в базата данни, вместо поле код на нарушението се пише пощенски код на човека. Съответно станало така, че някои хора получили съответно вместо глоба за паркиране, примерно, или за превишена скорост, такава за изнасилване или, примерно, за убийство. И бък номер едно, Advanced Field Artillery Tactical Data System, това е военна система, където подразбираме, ако не въведеш разстояние до целта, го приема за нула, двама войници въвели нула, т.е. не въвели нищо, системата го приема за нула и ги взривила.
Всъщност това е тъжна история, не знам защо се смеете. Но ако си помислите автомобили, магистрали, влакове, самолети, летища, абсолютно всичко в нашето време се управлява от софтуер и ако този софтуер не се тества като хората, това може да струва много пари, много имидж и съответно и човешки живот понякога. И за това са нужни хора като QA инженерите. Между другото стигнахме до станция Свети Климент Охридски, някъде с метрото. Поне така би трябва да се движим. Какво е QA? Олаф текст. Това е дефиницията на ISTQB. Може да си я прочетете. Аз ще наблегна само на трите основни цели. Да определим дали изискванията са удовлетворени, да се потвърди, че продукта работи по предназначение и да се открият грешки или така известните бъгове. Това са причините ние да тестваме. Това между другото, мисля, че единственият ми слайд без картинка, дефиницията е от ISTQB. Между Софийския университет и Васил Левски, кратко разстоянието. Продължаваме нататък. И стигаме до момента какво означава софтуера ни да е качествен. Това е такъв софтуер, за който са удовлетворени всички функционални или функционални изисквания. Какво обаче са функционални или функционални изисквания? Еми, да вземем Windows калкулатор, един велик тул. Ясно е, че 2 плюс 2 трябва да дава винаги 4. Това е софтуера да бъде функционален. Софтуера ни трябва също така да е надежда, което означава винаги да дава 4, ама винаги. Не примерно единия път да дава 3,5, другия път 4. Това е характеристиката в софтуера да е надежда. Софтуера ни трябва и да е ползваем. Представете си една е такава клавиатура. Обърнете внимание, цифрите по циферблата са разменени. Няма да ви особено удобно да работите на такъв калкулатор, предполагам. Софтуера трябва и да е ефективен. Представете си, въвеждате 2 плюс 2 и това ви дава отговора след 3 минути. Няма да ви особено приятно. Ефективността също е много важно нещо. Софтуера, освен това, трябва да може да се поддържа. В някакъв момент решаваме да вкараме някаква нова функционалност в софтуера. Ясно е, че не трябва да го пренаписваме изцяло на ново, за да го добавим това. Иначе не е maintainable. Освен това, трябва и да е преносим portable на английски, което означава да работи на различни среди платформи, както софтуерни, така и хардуерни. И естествено, QA инженерите отговаряме да проверим всичко това дали работи и дали е изпълнено. Стигаме до метростанция с Жульо Юри. Да ви кажа верния отговор, пише се тире, това е стара снимка. Обърнете внимание, вече имате на метростанцията. Така, една бърза препратка към QA versus Developer. Защо човек въобще би трябвало, ако е решил да става девелопър, да се занимава с QA. И веднага давам един дисклеймър без така наречените monkey clickers или мишкоплъци. Като изключим хората, които просто четат тестовия план и кликат там, основната разлика между QA и девелопър за мен е тая. Софтуерният девелопър знае една технология, която е почти съвършена. В смисъл, навлязваме много навътре, много ясно я разбира, може да направи там всякакви неща, включително и множество наследяване, да кажем начало. Но рядко има понятие от хардуер, от мрежи, от операционни системи, от всякакви стандарти, маркетингово позициониране, от UI, от UX, от load balancing и всички тия неща. Докато един добър QA, ако е наистина добър, той да не е супер добър програмист, но знае малко Java и знае малко примерно за всички тия неща. Продължаваме към Гена Димитров. Как се тества? Може да си изберете една картинка от 1 до 9, бързичко, без да се замислите много. Всеки може да си избере една. И
Това е психологически тест, между другото, разработен от някакъв психолог. Психолози чух, понеже чух 4, примерно за 4 значи, че сте хармоничен, здрав стъпил на Земята. Ще се върнем до това след малко. Схемата винаги е една и съща. Имаме някакви входни данни, пускаме ги към системата, която тестваме. СУТ, ако видите някъде в книгите, System Under Test. И получавате някакви изходни данни, т.е. резултат. И това, което трябва да се направи, всъщност е тия изходни данни, резултата, да се сравни актуалния резултат с очаквания. Какво може да се получи? Ами в случая, както виждате, не са еднакви. Съответно, QA fail. В случая с калкулатор, примерно, входни данни биха могли да са 2 плюс 2, да получим 4, очаквания резултат 4, QA pass. Какво правим с психотеста обаче? Имаме човек. Човек си избрал четворка или осмица. Колко не очакване резултат при него? Няма как да го кажа. За целта, когато правим софтуерно тестване, винаги имаме едно нещо, което го наричаме тестов оракул. Тестовия оракул може да са не всякакви спецификации, договори, подобни продукти. Нали, в случая, примерно, на калкулатора ще бъде математическа формула. Ясно ми е, че по математическата формула за събиране 2 плюс 2 дава 4, оттам знаем. Това е много важно нещо, как разбираме какъв ще бъде крайният резултат от тестването, за да може да сравним. И два важни термина да кажа. Black box testing, предполагам сте го чували. Моите деца поне правят black box testing в такова начин вкъщи постоянно с лампата. Натискаш ключа, лампата светва. Изключваш го, лампата угасва, значи всичко работи. Те не се интересуват как работи системата. Light или glass box testing, напротив, там знаем точно как работи системата, откъде минават кабелите. И ако имаме, например, един ключ, който се намира тук втори, предполагам някой от вас има дълги коридори или поне са били на места с дълги коридори, където може да включите от две места, дори да ви фейлне теста в даден момент, вие лесно можете да кажете примерно защо се е случило. И голямото предимство на Lightbox тестинг всъщност е, че знаете структурата на софтуера си, вие можете съответно да се структурате по такъв начин тестовете, че да покриете максимален брой комбинации с минимален брой тестове. В случая, примерно, дори с два теста да ги направите, един по този път и един по този път, ще имате 100% тест кавериджи. Продължаваме към метростанция Мусагенец, която, докато правих тази презентация, всъщност разбрах, че най-вероятно, не със сигурност, Мусагенец е кръстена на Мусагет, което пък било псевдоним на Фок Аполон. Така че Мусагеница в някаква степен е Аполония. Да. Какво е тест, план теста в случая и така нататък? Общо взето всички специалисти по качеството работят с един голям документ, който се нарича тест план. People and Responsibility се определят там, също така съответно на какви environment се тества, в какъв срок, и какво ще се тества? Имаме едни комплекти, които се наричат, тия комплекти са от тестови случаи или тест кейс. Някои ги наричат още тест сценарио или тест скрипт, като тест скрипт почти винаги означава автоматизиран такъв тест. И всеки един тест кейс има съответно пък няколко тестови стъпки. Всъщност с такива документи се работи. Естествено хората, които все още работят по Waterfall, ползват документацията много тежко, но и по Scrum практически нещата са такива. Съответно са малко по-опростени, нали, като натоварване. Един примерен тест от случай да ви покажа, нали, как да пуснат калкулатори да изтестят 2 през 2 с 4, просто как би изглеждал. Нали, като описание, ето 3-4 стъпки се репродуцира и какъв ни има очаквания резултат. Продължавам нататък. Метростанция МОЗ 1. Така, какви видове тестване има?
най-общо казано. Като при функционалното тестване, казахме, това е да припомня, примерно, да проверим, че 2 плюс 2 е равно 4, т.е. софтуер функционира по правилния начин, имаме един така наречен B модел. Отново популярен от ISTP за Waterfall модела и отново в HR, ако имате същото нещо в рамките на един спринт, да кажем. Та, имате, започвате от най-високото, най-абстрактното ниво, бизнес изискванията, които постепенно се превръщат в функционални спецификации, те в технически, те пък в програмни и в крайна сметка стигаме до написването на програмен код. Тук сме в дъното на V-модел. И обикновено девелоперите пишат първия вид тестове, така наречените unit testing или component testing. Някои източници смятат, че unit и component е едно и също, други казват, че компонент е малко по-голям от unit. В случая обясняваме просто идеята, така че защо девелоперите обикновено пишат unit тестовете, защото тия неща вървят заедно. Оттам нататък съответно самата интеграция на компонентите, как те взаимодействат помежду си, се проверява на фаза Component Integration Testing, известно още като Integration in the Small. Тества се после цялостно в системата. Това е общо взето най-близкото понятие, докато чуете нали, да се тества нещо. Е, това е System Testing. След това може да имаме няколко системи, които се взаимодействат помежду си. Или просто една и съща система в няколко различни платформи. Тогава тестваме отново интеграция на системите, System Integration Testing, известно още като Integration in the Large. И когато сме проверили всичко това, го даваме и на крайния потребител или негов представител за така нареченото UAT, User Acceptance Testing, за да проверят, нали, че всичко работи като хората. Стигаме до метростанция Modus 3. Съответно, нефункционално тестване. Тук са много видовете, нямам място да ги събера всичките, но ще ви запозная накратко с най-основните видове тестване. Load volume и endurance testing много често се бъркат. Затова съм ги изкарал на един слайд. И общо взето, ако тестваме 1000 потребители, които правят 1 килобайт трафик в рамките на минута, т.е. слухаме всичките 1000 потребители, това го наричаме load testing. Ако обаче просто искаме да видим как ще поеме сървъра ни 1 10 гигабайт файл, това вече е volume testing. Ако искаме да видим как ще се държи този сървър за 100 часа, дали няма път да се срине, да се получи някакъв memory leak или нещо подобно, това го наричаме endurance testing. Естествено, всяка комбинация са абсолютно допустими. Другото нещо, което много често се бърка, е Performance Load и Stress Testing. Тук имаме една графика, която е от един Load Testing направен на някакъв сайт очевидно. И виждаме какво става. Потребителите се вдигат и гледаме Response Time как се променя. Гледаме, не се променя особено, така че това е добре. Въпросът е, кое от това е load testing, кое е стрес, какво е performance? Та, performance testing е общо ето, тая синята линия. Ние замерваме, правим някакъв бенчмаркинг. Нека обаче да приемем, че тази система има някакъв капацитет, който ни е даден по спецификация. Примерно трябва да издържа 40 едновременни клиента. Ами 40 едновременни клиента ни ето тази черта. Load testing е когато тестваме под чертата, т.е. до тук. От 40 до 50 обаче, обикновено наистина 10-20% е рейнджа, който се тества над изискванията, искаме да видим какво ще се случи. И това е стрес тестинг. Т.е. искаме да видим, примерно той потребител, нали, като дойде 41-я потребител, дали просто системата ще продължи да си работи както сега или малко по-бавно. Дали ще работи много по-бавно или тотално ще се срине. Това ни е важно да го знаем. Съответно, Reliability Testing, или какво е Reliability-то? Ами ако имаме 5% примерно грешни реквести, върнати грешки, значи ще влезе 5%. И другото понятие е Scalability. Представете си, че при 20 потребители, да речем, трябва да се включи някакъв лот
Паласа, което е някъде 20 до тук. Искаме да видим от тук нататък, в момента, в който дойде 20-ти потребител, ето примерно имали сме някакъв пик. И да разберем този пик, защото се превключва между load balancerите ли или заради нещо друго, допустим ли, с това се занимава scalability-то. Usability. Usability е колко е ползваем софтуер. И съм ви избрал два начина за юзабилити, естествено те са много варианти да се тества. Този вариант е, закачат се едни специални очила на крайни потребители. И се следи с тези специални очила, се следи всъщност движението на ретината им и къде попадат техните погледи. Понеже не всеки може да си позволи цяла лаборатория за такова нещо, мисля, че в България има само една между другото и тя е многократ. Понеже не всеки може да си го позволи това, добър хак е да си напишете един JavaScript, който да ви следи курсора на мишката и да гледате по курсора на мишката, защото 99% от времето погледа на човека е там, където е курсора на мишката. Какво се получава в крайна сметка? Най-четените неща са горе, ляво и там, където има картинки, както забелязвате. Друг много популярен тестване е така нареченото A-B тестване. A-B тестването е, примерно имам някакъв сайт, искам да видя съответно вариант с единия бутон да е червен, другия да е зелен, да речем, или някакъв компонент да бъде горе в ляво или долу в дясно. Въобще имам два варианта и се чуя кой от тях е по-добър. Ами на половината си потребители пускам единия вариант, на другата половина пускам другия и съответно гледам кой ми е по-добрия. Security тестването е на границата между функционалното и нефункционалното тестване, между другото. И има много причини заради това, но като цяло какво се занимава? Така наречения penetration тестинг, т.е. най-различни denial of service атаки, SQL инжекции, OS инжекции, cross-site scripting, cross-site request forgery и други. Има автоматични vulnerability скенери, има и така наречените red team-ове, които нали си буквално хакери, наети са да правят такъв вид тестване и да направят security audit. Но общо взето, ако имате сериозен бизнес, е добре да се прави такова security тестване. Ако сте решили да се занимавате с QA, обикновено това е едно от профилираните звена на QA, така да се каже. Рядко се случва, нали, човек, който се занимава генерално с тестването, е супер добър, нали, в така нареченото етично хакване. Да, ethical hacking, мисля, че така е термина. Естествено, има много други варианти. Може да тестваме инсталацията, т.е. как се инсталира продукта, как се апгрейдва от всяка до всяка версия или, примерно, само от последната до най-новата. Също така тестване на документацията, т.е. отговаря ли това, което е в документацията, на това, което е в софтуера, съвместимост, съответно да се тества на различни операционни системи, платформи и така нататък. Тестване на възстановяването, ако спре тока, ако спре интернета, какво ще се случи с нашия продукт, дали ще забие изцяло, примерно, или просто ще изведе съобщение за грешка. Има много други варианти за нефункционално тестване. Не съм изредил всички видове, защото само за това можем да говорим с часове. И стигнахме до метростанция, интелектуалния център и Цариградско шосе. Между другото вече се прекъсвали само Цариградско шосе, за да не е толкова дълго явно. И аз живея между другото в Бели Брези. И имаме един трамвай седмица, чиято линия беше скоро ремонтирана. Тук съм снимал два пъти. Вляво виждате един хубав дъждовен ден, в който автомобилите просто ме лъкъпаха, защото аз идвам от този подлез тук. Тук хората са оставили една хубава дупка, за да влиза водата директно да освежава минувачите за градския транспорт. Съответно, за да съм сигурен, че се изкъпа. Втория път всъщност е тая ограда, която е направена, за да не минават хора, нали, от едната страна на другата. Но покрай този стълб, честно да ви кажа, аз виждате на колко съм широк, така няма нужда да минавам настрани.
Тя само за животно. Така че, ето, ето ви два бъга от реалния свят. Бъговете са навсякъде около нас. В софтуера, пък и не само, когато открием бъг, ние трябва да го опишем. Трябва да дадем едно заглавие, което е кратко ясно с един поглед да се разбира. В предната ми фирма имаше един случай, цъкнахме Search for Doesn't Work и излязох над 3000 ишута. Само за този пор, което не е добро описание. Подробното описание обикновено са стъпки за продуциране, какъв е бил очаквания и реалния резултат. И съответно всичко, което друго би могло да свърши работа, го закачваме като скриншоти, логове, дъмпове и друга важна информация. Много важно нещо е да определим съответно и какви са така наречените priority и severity. Т.е. колко успешно трябва да оправим пъка и какви щети потенциално може да нанесе този пък. Това са две различни неща. Bug tracking софтуер има много. Имате Jira, Bugzilla, Mantis, въобще предполагам всички сте работили с bug tracking софтуер. Ако някой случайно не е, 2-3 бързи скриншота от Jira съм показал, понеже Jira май е най-популярният тул, въпреки че не е безплатен. Всъщност мисля, че е безплатен за open source проекти. Общо заето можете да си видите бъговете винаги по, примерно, на кого колко бъга са сайнати, примерно ето този човек явно да по-натварен, да кажем, от ето този. Можем да видим съответно колко бъга са били вдигнати и колко бъга са били оправени в последно време, как вървят нещата по спринтове, по... въобще възможностите са наистина безкрайни да, да видите какво се случва, но както знаете, менеджерите са луди хора, те се радват на шарени неща, Jira дава много ширини, които са възможни, но наистина е удобен тул. Не случайно е един от най-популярните. Продължаваме с метростанция Дружба, където само преди 3 месеца вече тече. Какво е регресионното тестване и автоматизация? Ами, имаме първи билд и сме го изтествали. Втория билд имаме е толкова нови фичери, обаче тези неща също трябва да ги проверим, за да сме сигурни, че като пишем новите фичери, не сме чупили някои от старите. С третия билд същата работа, с четвъртия същата работа и всъщност тия сиви колони, които са на картинката, представляват нещата, които са вече съществуващ код и трябва да се тества регресионно. Както виждате, това нещо нараства и сещате се, че най-добрият вариант е да го автоматизираме. Ами, как да го автоматизираме? Естествено с тулчета. Мога да разказвам много за туловете, тук обаче само съм ги класифицирал. Имаме тулове за администрация и управление на тестове, тия са по-скъпно от започната част, но те определено ни улесняват живота, като Jira да речем. Имаме тулове, които ги наричаме генератори на тестови данни. Такъв е да речем SQL Data Generator, имаш един тул, който се нарича само Data Generator и много често се случва, нали, сами да си напишете такъв инструмент, за да запълните примерно някакви примерни данни. Другото нещо, което е тест драйвери и симулатори. Да речем, пишете автомобилен софтуер, затова съм сложил този колан. Ясно ви е, че няма да имате достъп до целия автомобил. А пък и да се заближи с 200 км в час, примерно, защото нещо не ти работи, не е опция. Съответно, номер е да имаме някакви симулатори, които може да бъдат изцяло софтуерни, частично софтуерни. Наричат се общо взето Steps and Drivers. И представляват просто парче код, което послагаме някъде и да ни замества дадено нещо. Да речем, пиша Windows калкулатор, айде това толкова хубаво нещо. Искам обаче да направя ремонт на някакъв, да речем, сървър. И още там не съм написал имплементацията на изчисленията. Искам каквото и да пратя, просто да знам, че сървърът ще ми отговори. И да речем, казвам на сървъра, отговаря винаги с 42. Ето един стъп. И пише 2 плюс 2, 42. Да, знам, че това не е верният отговор, обаче всичко е наред. Така, Selenium. Selenium е, може би, да, всъщност пропуснах няколко тулчета тук, които трябваше да кажа.
Следващата категория, тя е най-голямата, са тест-роботите, като Capture and Template тулове, тулове за перформанс тестинг, Cafe Jammer, да речем, за веб-тестване, тук имаме много неща, просто може всеки, примерно, който има сайт, да си е направил, да пусне JTmetrix, да въвежда един URL и да види какви неща ще ви даде. Също така имаме дебъгъри, повечето обикновено вече са ни вградени в идеята, и имаме най-различни статик аналайзери, примерно Sonar. Та, Selenium. Защо Selenium е толкова популярен като сред QA? Предполагам, сте виждали обяви за работа с QA и всички искат Selenium. Всъщност Selenium в чистата му форма е едно плагинче за Firefox, което ще го научите за 10 минути. Няма и толкова. Има си разни командички, така. Готвеното е, че има първо огромно комьюнити, което следи зад този продукт. И второто нещо, което е, имате съответно възможност да го вържете с WebDriver и да пишете реално код, който тества, т.е. да се модифицирате тестовете на език, който си е ваш любим. И тук, просто за да видите как изглежда парче код, нали, на Selenium, ето така изглежда парчето код на Selenium. Имате си какво прави този код всъщност, пише cheese в Google и отваря и извежда страницата, която има всъщност първия резултат. Нейният тайтъл. Ето го парчето код, колко е кратичко. И хубавото, нали, е, че всички тия грешни тестове всъщност с един е такъв тул, примерно, или 2-3-4 тула. Можете да ги автоматизирате нещата. Да. Въпросът при тест-роботите, как реално да разбираме, има и разлика между Action Result и Expected Result? Така. И после е? Добре, примерно, естествено всеки робот си е различен, но обикновено имаме едни assert клаузи, които ги вкарваме в кода, да речем, в пример с калкулатора, нали? Имаш просто assert equals резултат, който е изведен в прозорчето на калкулатора, дали е дава четворка. Ако е вярно това нещо, съответно тестът пасва. Ако не, не пасва. И имаш environment, в който да ги екзекютнеш тия нещата. Т.е. имаш един тест контролер, който стартира набор от тестове. И тези тестове могат да бъдат много или малко. Така. Добре. Много готин въпрос, между другото. Тук влизаме в въпроса за return of investment на нещо, т.е. доколко се струва. Нали? И тук вече имаме няколко неща, принципно доколко се струва. Обикновено, добрата идея е да автоматизираме код, който е озрял вече, т.е. няма да се правят много промени по него. Код, който постоянно трябва да се тести с всеки билд, защото е важна функционалност, обаче шансът да направим някакви минимални промени в него е много малък. Даже има една графика, която, за съжаление, аз не мога да рисувам, но си представете една координатна система и по едната ос имаме, нали, колко време отнема ръчното изтестване на дадения фичър, колко време по другата ос отнема автоматизацията. И като стегнем чертата, всеки един фичър може да го позиционираме някъде в тази графична ос. И съответно, естествено, почваме от фичърите, които е най-лесно да се автоматизират, а пък отнемат много време да се изтестват ръчно. Съответно, да отговоря конкретно на въпроса, когато такова нещо се случи, автоматичният тест трябва да се пренапише, да се модифицира така, че да пасва спрямо новите промени. Така. И другото нещо, което бих казал, Automation QA, това е равно на Developer in Test. Даже на много места точно така е пише в позицията. Тоест, вие пасвате девелопери, но просто пишете тест. Така, стигнахме до метростанция Искърско шосе, където правят нова гара, между другото. И ще ви кажа топ 3 причини да станете QA. Причина номер 3. Повече бира. Имаме една софтуерна група,
Петък вечер не беше първата сбирка в Пловдив, вече 800 души между другото. Според мен това е абсолютно валидна причина. Обаче чакайте за причина номер две. Повече колежки. И това е вярно. В смисъл, на QA Challenge Accept, примерно от статистиките, сме извадили 32% жени, но аз ви гарантирам, че има компании в София, където QA отдела достига до над 95%. Така. И причина номер едно. Най-щастливите IT служители са QA. Всъщност, те са на второ място. Въобще, според проучване на Career Quest. На първо място са агентите по недвижими имоти. Но мисля, че все пак е доста добре. Application Developer са някъде на пето. Колко се спомня, според това проучване. Така. Продължаваме с метростанция Софийска Света гора, която, както съм написал, нито е света, нито е гора и почти не е Софийска. Какви са възможностите за кариерно развитие? Естествено, най-вероятно да започнете от стажант или от джуниор QA. Съответно, не е много по-различно от това да сте девелопър, т.е. имате регулър QA, тук може да са две три нива, синьор QA, човек става QA lead, QA manager, QA директор. Като заплащане, може би ще ви е интересно и това, пазара в момента някъде е, да кажем, 500, 1000 и от тук нагоре са с по около 1000 нагоре. Тоест, заплатите са абсолютно сравними между QA и девелопери. Гледал съм доста проучвания по тези въпроси. QA-те са около 10% по-ниско платени, все пак. Така, какво става в момента, в който станете regular QA? Имате вариант да тръгнете малко по-към технологиите, така да се каже. Т.е. да се занимавате с automation и тук да сте automation QA, senior automation QA, да станете automation lead и най-високото ниво може би в това нещо е QA архитекта, което може да сравнява QA менеджера, но може да сравнява и ето тук. Зависи вече от политиката, а може да и ето тук. Зависи от политиката на компанията изцяло. Като QA архитект цяло няма people отговорност. Т.е. той се занимава само с технологиите и примерно отговаря да се напише един в тестовете, един сериозен фреймворк за тестовете. Ако пък решите да се занимавате с ръководене на хора, нали, това е общо взето основното нещо и общо взето ръководенето на хора почва най-късно от тук. Обикновено, още като регулър QA ще имате, да речем, отговорност да тренирате в джуниор. Не е по-различно от девелопмент, както казах. И имате non-functional QA, което нарочно съм написал така, никъде няма да видите non-functional QA като job title. Обикновено тук са performance QA, нали, senior performance QA, performance QA и така нататък. Също съответно може да е security, затова съм го обединил под общите знаменатели. И може би тук е място да кажа, нали, на много места има тест, аналист, тест или нещо подобно. Като цяло правиш не харесва теста, защото разликата между теста и QA накратко е същата като, да речем, нали, кодър или софтуер девелопер. Тъп, хоризонтални възможности за развитие. На къде можете да вървите? Support. Общо взето навсякъде, понеже QA отговаря като цяло за процеса. Едното всъщност от нещата, в които може да се развиете, е именно Process Engineer или Quality Auditor. Тук са хората, дето са в големите фирми и обикновено се занимават с ISO. Но може да умеете към Product, към Delivery, към документация, към Software Development, към Support, да бъдете бизнес аналисти или да се занимавате с Continuous Integration, да речем, да бъдете част от Operations екипа и да станете Build Engineer. И стигнахме до летище София. Той времето изтече. Желая ви приятен полет. Ако решите да летите като QA, винаги може да ме потърсите. Първо да питам въпроси има ли. Да. Толкова беше добре да каза ръка, малко повече
малко само по-силно да кажеш или да дойде при тебе направо с микрофона, ако искаш чак. Трябва да кажеш, вика прото, че е колега. Добре. Викай. Защо юнит тестовете и след това софтуер върват да казва така? Ами, защото най-често човек, който си пише кода, е отговорен за това да се напише юнит тестове. Той има някакви методи. Не всички от тях дори са публични и в крайна сметка човекът може въобще да няма достъп от тях. Ти за да си сигурен, че тия методи искаш да влязат там, където трябва, съответно трябва да си ги изтестваш. Не е проблем друг човек да ти изтества и да ти напише юнит тестовете. Бил съм и в такава компания, но в този случай си прави нещо като pair programming, или примерно QA и developer сядат и пишат юнит тестовете. Ми след кода, но има възможност, предполагам, чували сте за така наречено TDD, т.е. Test Driven Development, където си пишеш тестовете и след това си пишеш кода за запас. Т.е. има и такъв подход и той си има също доста предимства. Най-малкото, като приключиш с песента на кода, тестовете си готови и пасне. Така, аз ще цъкна на следващия слайд. Ако някой иска да пита, иначе мисля, че има време за още въпрос. Да? Кога следващите QA срещи? Още не е ясно, но ги правим поведнъж в месеца. Така че може да се включите в групата и да си следите. Това през Facebook пускате? Да. Джоен, се всекнах, ама след 2 секунди в някой QA дебни. Имаме 10 на администратори, така че е нормално. Добре. Други въпроси? Да. Имате ли реален опит с Test Driven Development, ако да, тогава бихте ли споделили какви са впечатления, какви са не основните ползи, но поне за вас как изглежда? Защото времето за Development се намалява наистина. Така, имам опит с Test Driven Development, но съм бил от страната на теста, което не знам доколко би било акуратно в случай. Тоест, като девелопър, да, гледал съм колегите, нали, и сме да твърдя, че като цяло кода им беше много по-добър и примерно имахме два екипа, един беше TDD, другия беше non-TDD и сме да твърдя, че TDD екипа налогахме много по-малко бъгове. Обаче не искам да оставя да се грешно впечатление на това, защото бяха два съвсем различни екипа, за две съвсем различни неща, съответно количеството бъгове не би трябвало да е било в... А като development time, промени ли са нещо? Като development time ние си имахме всъщност доста така дълго време за development. 6 месеца да го кажем. Не бяхме пускани, бяхме проб. Така че мисля, че по-скоро като pressure върху хората се намали. Нали, защото те обикновено фичерите се дават един милион фичера да се имплементират за тия 6 месеца, трябва да се имплементират и хората, но мисля, че стресът им падна. Иначе нямаше кой знае каква разлика в това, какво беше това. Да? Аз може да отговоря на въпроса. Добре. Да, съгласен съм. Другото нещо, в което QA обикновено са ощетени, нали, когато нямаме TDD, това е, че съответно много често, нали, скръм работим един екип, правят се някакви неща, обаче на девелоперите им трябва още 3-4 дни преди да се дадат нещата за QA, тия неща стават 5-6 дни и в крайна сметка QA-те, примерно при планирана работа от 5 дни, където трябва да тестват, имат ден или два. Докато това нещо нали, липсва при TDD наистина. Да благодарим на Петър и да прехвърлим дискусията някакво малко. Имаме кафе, Пауза. Кафе има, да. Аз съм го нарисувал.